кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Направо, където сме очаквали да запредем пътека за съдбата си, премятаме през рамо утрото. Ах, утрото с надеждата за щастие. Непоносимо хубаво е. А как е красиво да мисля за тебе. До безсъзнание да те търси погледа ми ненаситен. Като глухар. Не е присъщ за мене ни котешкия скок. Нито ми трябва стреме за набези високи. Жената не е облак, сред който да потъна и посред нощна доба потайно да се върна. Творческа среща с поета Петър Андасаров събра приятели на художественото слово в арт галерия Петрич. Андасаров има издадени над 30 книги, преведени са на повече от 10 езика. Член е на управителния съвет на Съюза на българските писатели, член е и на Съюза на българските журналисти. Удостоен е с почетен знак Златен век на Министерство на културата, носител е на редица литературни награди. Петър Андасаров е роден в разложкото село Елешница. Щастлив човек съм, защото творчеството ми беше забелязано от големия Евтим Евтимов, който ми даде самочувствието на поет, а също и от критика професор Иван Границки. Това за мен е чест, казва Петър Андасаров. Мнението ви, господин Андасаров, за съвременните автори, за съвременната ни литература, можем ли да кажем, че ще оставим на следващите поколения в България едно творчество, което ще бъде изпълнено с съдържание, ще носи определени послания, ще носи духа на времето, в което е, и уроците, които трябва да се научат? Защото вие сте и критичен, достатъчно. Аз имах така възможността преди 2-3 години да напиша доклада за поетичната продукция за 2018 година. Това са доклади, които всъщност чрез които прави преглед на литературното развитие Съюза на българските писатели. И тогава доклада, който аз написах, беше озаглавен «Зърното е повече от плявата в поезията ни». Всъщност, другата ми фраза, другото ми убеждение е, че поезията ни е в насипно състояние. Не е подредена, както на времето имаше критерии, имаше принципни изисквания, имаше доказателства, чрез които се получаваше признание за отделните автори. Сега всеки, който има парички да си плати книжката, я издава и го обявяват за поет. Професор Иван Границки представи Петър Андасаров на петричката общественост. Поезия на любовта, на милосърдието, на състраданието, на вътрешната светлина. Текстовете на Андасаров излъчват доброто в поезията. Поети като него са истински свещено служители в храма на българската поезия. Съхраняват българският език, неговата пластичност и музикалност, богата метафоричност и не на последно място способността на стиха да рисува с думи, каза професор Границки. Обобщено казано, Андасаров е един от най-плодовитите и многостранни български таланти. Той е автор на публицистични книги, критика, поезия, изворовецки изследвания, мемуари, анкети, но най-силното негово качество е несъмнено поезията. Още когато се появиха първите му книги в средата на 60-те години на миналия век, един умен човек и голям интелектуалец като Владимир Свинтила отбеляза много рядкото качество в поезията на Андасаров, което той нарече акварел на живопис, т.е. рисуване с думи. И ние виждаме през годините, че Андасаров продължава най-добрата традиция именно на тази линия в съвременната българска поезия, която идва от Лилиев, от Павел Матев, от Станка Пенчева, Евтим Евтимов. Това е обожествяването на българската природа, пасторалните внушения, любоването на отечествените планини, ждрела, реки. Разбира се, Андасаров има много по-богати като насока внушения, силна социална поезия, интересна любовна лирика. Не случайно редица от неговите текстове са станали песни, изпълнявани от добри съвременни български и, разбира се, критичен.
Изпълнение на възпитаници на Тодор Ковачев от китаро-мандолинният оркестър към Народно читалище Братя Миладинови допълниха духа на поетичната среща в Петрич. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net+.